сега ще ви покажа една скрита пътечка и зона от основната пътека, която е Аблановската пътека. Ето от тук може да се мине. Тук е стръмничко, но който иска може да си го направи. И насам. Прекрасно райско кътче. Ето пътя долу. Да вижда. И ето насам тук. Да видите колко е готино тук. Супер. И тук хората, туристите са си направили седенка за слънчето, всичко към него. Тук си е райско кътче наистина. И тук пътечката нагоре. Тая пътечка, дето я ходя сега в момента, тя се свързва с горната пътека. Така наречената пътека на здравето. Зелената пътека. Ето. Тук се минава. Малко се губи тая пътека. Но е тук. То тук няма значение, ти ще минеш. Винаги излизаш горе. На горната пътека. Тая пътека нагоре, преди я вървях, стигнах малко по-нагоре, около 150-200 метра нагоре. И доста нагоре се отива. Може би чак до кръста. Не, може би ми е до кръста, защото то е това вече е към кръста.
Добър ден. Добър ден. Добър ден. Балката. Горните, дето са горната част на пътеката. Долните бележки бяха свалени. Малко ще ви покажа. Като стигна долу. Драги зрители. Cinco.
мини скокче. Yes. Готко. Бе хубави скопчета. Е, сега тук е финалната фаза. Последното скопченце. Yes. Дърво бяха бележките, но вече ги няма. Хайде, към Суивен!